Да, голям студ е. И няколко души бяха спасени от премръзване тази нощ в София. Температурите паднаха под минус 10 градуса. Тук на други места разбрахте, че е още по-студено. Той тук е още по-студено вече. Стажант репортерът ни Кристиян Попов и операторът Кирил Караджов изкараха едно дежурство с мобилните екипи на Столична община. И вижте. Колега, имаме 4 адреса днеска. Нощта срещу вторник, малко преди полунощ. В момента температурата на въздуха е минус 8, като се очаква тази вечер да падне до минус 12. Валери Петров е социален асистент в Центъра за кризисно настаняване от 3 години. Той е част от екип, който патрулира всяка нощ в София. Работата го среща с много тежки съдби. Много хора вече са отказали от живота. Тя ги зели единствено от ада, да си говорим истината. Излиза на студа, ходи по кофите, проси, друг живот нямат, семейства нямат. Съдбата ги ударила един път, измамени от апартаменти, по някакъв начин са на улицата. След 3 адреса, на които няма бедстващи хора, мобилният екип открива бездомен човек на една от спирките на метрото. Ще ви извозиме до кризисния център в захарна фабрика. Ще получите топла храна. Димитър е от 6 години на улицата, без доходи. Въпреки, че е работил над 37 години, не му достигат 3, за да се пенсионира. Живее в химическа туалетна и се храни от кофите за буклук. Студено ви? Как да ми е студено, аз съм шик? Пак ми открана. Тук имах 2 торби с храна, пак ми открана. Доволен ли се, че ще ви преберат на топло, ще ви дадат да се изкъпете и топла храна ще ви дадат? Стига да съм свободен, да ми дават свобода, съм доволен, да. Ще останете ли в центъра по-дълго? Ако ми дадат работа, нещо да чиста, нещо да... Искам да работя. Освен да работи, той има още една мечта. Мечтая за... да отида на концерт на Deep Purple. Затварям. Човек е премръзнал. Дай ръка. Леко. Ей, герой си. Браво. Чакай сега. Всяка вечер в кризисния център нощуват по около 150 човека, като двама или трима от тях са докарани от мобилен екип. Така в кризисния център се оказва и Лазарин Деянов, който вече седмица е под грижите на специалистите. Мобилният екип ме намери след като ми беше приушено и бех паднал на улицата и се обадих веднага на телефон 112. Оттам ме докарах право тука и тука започнаха да се грижат за мене, да ми мерят първо кръвното, да ми дават храна, да ми дават лекарства. А ако не бяха хората от кризисния център, какво щеше да се случи с теб? Ми щех да загина от студ, защото нямаше къде да отида да живея. Забелязвам при някои, които са злоупотребили с алкохол, унесеността от употребата на алкохол, водейки до заспиване, до така загуба за ориентация, може да ги да направи една лоша услуга и те някъде да, така да се каже, да посеннат отвънка и да заспат, да се унесат и по този начин да измръзат в студените нощни часове. Много добри граждани се обаждат на нашите телефони и се явяват, че някъде има бедстващо лице. Ние не можем да оставим човека на улицата и на студа. Почти всеки път, когато са излисали, са водили някой, който е имал нужда от грижа. Без тях ние няма как да съществуваме. Ми това беше всичко за днеска. Един човек вече е на топло. Чао!